И следващият проект, по който така ние днес ще работим заедно, се нарича Map My Europe и по програма Еразъм, включва 4 държави и е насочен към младите хора и точно вие попадате в тази възрастова категория 14-19 години. Нашата цел на този проект е заедно с вас, младите хора, да изберем туристически маршрути, които да бъдат в няколко направления. И в тази седмица аз разбрах, че вие искате да бъдете наши гости всеки ден. Тоест да се запознаете с всички тези предлагани от нас обекти и да си изберете, нали, да ни помогнете в избора на маршрутите. Ние накрая ще проведем една такава интерактивна игра, мобилна. Тоест, ние ще използваме всичко това, което предлага и съвременната техника, за да можем да бъдем активни и да можем да работим заедно. Директора на историческият музей в Генерал Тошево е подготвил една презентация, мултимедийна презентация, която аз, казвам се Евелина Романова и съм пиара на музея, ще ви я представя. Затова, защото тя има здравословен проблем и за съжаление няма да може да дойде да присъства днес. От няколко години музеят в Генерал Тошево, или това може да се каже, че е най-младият музей в нашия регион, работи плътно с музейната колегия на Регионалния исторически музей Добрич и ние създадохме много интересни изложби, временни и експозиции, времени също в музеи и музейните обекти от този регион. Обаче, аз искам да проследя нейната хронология, т.е. тя започва с историческият музей в град Каварна.